Липсата на транспорт до туристическите дестинации е проблемът на туризма в крайдунавските градове. Подробностите по темата след секунди. Добър вечер, това са новините на ТВН, аз съм Ина Виденова. Ето какво ще ви покажем още. Оръженниците от Емко настояваха за лиценза си на жълтите павета. Поне 50 убити и над 200 ранени при стрелба в Лас-Вегас. Джоди Лококи, 2 на 0 за Лудогорец. Лудогорец на върха в първа лига. Липсата на транспорт до туристическите дестинации е проблемът, който лежи в основата на слабия туризъм в крайдунавските градове Русе, Свищов и Силистра. Изводът, който беше направен в Русе, е на управителния съвет на клуб «Устойчиво развитие на гражданското общество». Тези три града са включени в мрежа на дестинациите transdanube.perli, обединяваща привлекателните обекти край Дунав за посещение от туристите. Проектът е на стойност близо 3 милиона евро. 9 държави и близо 20 града са включени в проекта за устойчива туристическа мобилност. Източноевропейските държави трябва да стигнат нивото на тези от Западна Европа, ако искаме силен туризъм. Убедена е Лучия, председател на управителния съвет на клуб «Устойчиво развитие на гражданското общество». Замете Русе, например, за да отидете тук до интересните места, скалните манастири, крепостта червени и така нататък. Определено, ако отидете в една туристическа агенция, ще ви кажете с кола или с такси да отидете. Нашата идея е да не ходят туристите със собствени превозни средства, а да ползват така наречени екологичен или устойчив транспорт. Освен създаването на мрежата, се предвиждат и насърчителни мерки за развитието на услуги за устойчива мобилност, подобряване на възможностите за пътуване с обществен транспорт, както и предлагане на велосипеди под наем. Всеки партньор си разработва една собствена рекламна стратегия, която рекламна стратегия следва едни общи правила за рекламиране на туристическия продукт Дунав, но същевременно той фокусира върху спецификата на региона и иска да изведе на преден план най-атрактивните места, които са тук в региона. Планират се също така и дейности, които правят лесно достъпна информацията за устойчивата мобилност в регионите, като част от тях са уеб-базирани платформи, както и информационни центрове. Очаква се проектът да приключи в края на юни 2018 година. И към другите новини от деня. Ръководството на ВМЗ Сопот потвърди за негодната продукция на Емко. Държавното предприятие твърдо подкрепя политиката на правителството във военно-промишления комплекс. Емко съхранява неправомерно боеприпаси с изтекал срок на годност в складовете на държавното дружество ВМЗ Сопот. В момента се извършва задълбочена проверка, която трябва да установи какво е количеството им. Изпълнителният директор на предприятието, инженер Иван Гецов, е заявил пред медиите, че приветства идеята за елиминиране на частните посредници във военно-промишления комплекс, като подчерта, че една такава мярка ще доведе до подобряване както на организацията на работа, така и на ценовите нива. Тъй като незабавното премахване на посредническите фирми ще е много трудно, то първостепенната задача е тяхното участие да бъде редуцирано до минимум, допълни още той. Междувременно отново напрежение и сред работниците на Емко. На жълтите павета в София с викове «Оставка и мафия» служителите на военния завод поискаха връщане на лиценза на предприятието. Подробностите по тази и още новини от деня следват в хроника от Магдалена Минкова. Над 300 работници от оръжейния завод Емко излязоха на пореден протест срещу отнемането на лиценза на предприятието заради установени нарушения на противопожарната безопасност. Протестиращите скандираха и носиха трикольори и плакати с надпис «Не ни оставяйте без работа». Искаме си парите, протестираме срещу отнемането на лиценза на Емко. На протеста пред работниците бяха и лидерите на АБВ Константин Проданов и на движение 21 Татяна Дончева. От трибуната на протеста Проданов призова икономическия министър Емил Караниколов да предприеме единствената достойна стъпка и да си подаде оставката.
Той обяви миналата седмица, че вероятно на 6 октомври ще бъде върнат лиценза на предприятието. Протестиращите настояват всички неправомерно прекратени от министра на икономиката и неговите чиновници договори за доставка на продукция да се върнат на ЕМКО. Припомняме, че на 4 октомври в Дунарит синдикалисти и работници на всички военни предприятия ще се съберат в русинският завод, за да покажат, че са единни. От 1 октомври минималната пенсия стана 200 лева, като това увеличение е второто за тази година, след като от 1 юли тя се вдигна от 161 на 180 лева. Освен пенсиите за стаж и възраст, от 1 октомври се увеличават и другите видове пенсии, които са свързани с трудова дейност, за инвалидност, заради общо заболяване, трудова злополука и наследствените пенсии. Минималната пенсия за инвалидност заради общо заболяване при намаление на работоспособност над 90% стана 230 лева. От 71 до 90% 210 лева. За инвалидност между 50 и 70% 170 лева. При трудова злополука или професионална болест минималните размери също са обвързани с процента загубена работоспособност. За най-високия процент минималната пенсия става 250, а за най-ниският процент 200 лева. Продължаваме с водещата международна новина. Най-малко 50 убити и поне 400 са ранените при стрелбата в Лас-Вегас. Ислямска държава излезе с призив към привържениците на групировката да станат вълци единаци и да извършват нападения над мирни граждани. Още по темата от Майя Роева. Към момента полицията в Лас-Вегас съобщава за 50 убити и над 200 ранени при стрелба пред едно от казината по време на музикален кънтри фестивал, който традиционно се провежда в града. Сред жертвите са и двама цивилни полицаи. Около 30 000 души са присъствали на концерта, когато от 32-я етаж на хотел Мандалей Бей е открит огън. От полицията в Лас-Вегас потвърждават, че стрелецът е убит, след като униформените са взривили вратата и са нахлули в стаята му в хотела. Стрелецът е 64-годишният Стивън Падок, местен жител, за когото няма данни да е криминално проявен. Междувременно в мрежата се появи пропагандно видео на ИДИЛ от месец май, в което терористите призовават своите поддръжници да извършват така наречените атаки на вълка единак в Лас-Вегас. 44-минутният клип включва екстремисти от САЩ, Канада, Великобритания, Русия и Белгия. Те призовават братята си, мюсюлмани, които живеят на Запад, да станат вълци единаци и да извършват нападения по мирни граждани. До този момент няма данни ликвидираният стрелец да е свързан с ИДИЛ, съобщава CNN. И към другите новини от света. Над 800 пострадали след референдума за независимост в Каталуния. След нападението в Марсилия вчера, Ислямска държава пое отговорност за терористичния акт. Следват още подробности, събрани в хроника. Запечатани избирателни секции, иззети урни, блокирана електронна система за броене на гласовете и близо 850 пострадали каталунци. Това е резултатът от намесата на 10 000 части от Испанската полиция и Националната гвардия по време на референдума за независимост на Каталуния в неделя. Местните полицаи са отказали съдействие на Мадрид. 91% от гласувалите над 2 милиона и 200 000 души са подкрепили вота. Междувременно каталунското правителство определи Испания като срам за Европа, а испанският премиер Мариано Рахой заяви, че не е проведен референдум за независимост. Той допълни, че каталунските власти са били наясно, че вотът е незаконен, но са продължили с намерението си да го осъществят въпреки това. Също така премиерът поздрави испанската полиция за вярната служба. Европа мълчи, а напрежението в Испания продължава да расте, предава CNN. Ислямска държава пое отговорност за нападението в Марсилия, при което вчера бяха убити две жени, съобщи Ямак, цитирана от Reuters. Терористичният акт се е случил на централната гара Сен-Шарл. 30-годишният нападател е бил с нож и е крещял «Аллах е велик». Патрулиращи в района войници са открили огън и терористът е бил елиминиран. Железопътният трафик беше спрян за няколко часа. 23 годишната индийка Джиоти Амге е най-малката жена в света.
Тя е висока само 62,8 см и влиза официално в книгата за рекорди на Гинес в деня на 18-тия си рожден ден. Въпреки размера си, Джиоти казва, че се чувства възрастна и е благодарна на съдбата и добавя: ако не бях толкова малка, нямаше да мога да видя Европа, Япония и други прекрасни части на света. Тя иска хората да я възприемат нормално. Получава роля в американския сериал «Зловеща семейна история», а световните медии съобщават, че Джиоти наскоро се е омъжила. Връщаме се отново у нас. Традиционно в началото на октомври в цялата страна прозвучаха сирените за национална тревога, за да бъде направен тест на системата. Както знаем, сигналът трябва да се включи при наводнения, земетресения, радиационна опасност, химически замърсявания. В зависимост от бедствието има различен план за действие. Екипът на TVN провери какво знаят русенци за сигналите. Вижте. Днес в 13 часа в град Русе прозвучаха сирените за национална сигурност с цел проверка на тяхното техническо състояние. Знаем ли какво да предприемем в реална обстановка? За да разберем, се допитахме до русенци. Трябва да се вземат най-необходими неща, когато е сериозен сигнал, а не учение. Най-необходимите и да се отиде в укритие. Обаче нямам представа къде има такива укрития. Повече, че не всички ще разберат. Не всеки познава сигналите наистина. Профилактиката на сирените е два пъти в годината. Оказва се, че всеки русенец има свой план за действие, а някои по-скоро за бездействие. Аз да ви кажа честно, абсолютно не знам какво да правя. Първа необходимост, една раничка и после какво? Какво правим? На къде? Добре, аз ще взема вода, хляб, 5 консерви и после какво? Ние при нас един бункер, но той е наводнен и не знам дали някой ще му обърне внимание. Има скривалище, голямо. Наводнен. За 300-400 човека, доколко знам. Обаче да. Запечатано, заварено с решетки, пълно с вода вътре, изоставяно. Да. Освен в мазата да слезам долу. Би трябвало е да знаем, но може би поради съображение за сигурност да се пази в тайна и последния момент да кажат, нали, какво да се прави, на къде да се отива, къде да бъде сборния пункт, дали с влак ще се евакуира, дали с автобус, дали с кораб, зависи от къде е атаката. Следващия тест на сирените за национална тревога ще е през април 2018. Останете с нас, за да ви покажем още. Изградиха параклис в Шуменската болница. Млади таланти от 12 държави участваха на Сребърна янтра. Днес отвори врати едно от най-престижните висши училища в Северна България. 55-та академична година беше официално открита във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Близо 2700 са новоприетите първокурсници, а в 14 професионални направления държавната поръчка тази година е изпълнена на 100%. Новата учебна година традиционно започна с празнично слово на ректора професор Христо Бонджолов. За мен е чест да открия поредната 55-та учебна година във Великотърновския университет. С радост отбелязвам този факт, за да видите, че нашия университет е влязъл в своята зряла възраст. Благодаря на всички, че го избрахте. Избрахте да продължите своето образование в него. Акцент на тържеството беше студентската клетва, написана от поета и драматург Радко Радков. Клетвата прочете председателят на Общото събрание на Великотърновския университет, след което студентите се заклеха. Да пазя се студентската си чест, честа на университета, не само днес, а цял живот, за триединство, Бог, Отечество, народ. Кажете, заклех се!
Откриването на новата учебна година бе уважено и от делегациите на Тверския университет, както и от Международния славянски университет от Македония. Великотърновският университет се очертава като национален лидер наред с Софийския Свети Климент Охридски в подготовката на кадри с висше образование в областта на педагогиката, хуманитаристиката, изобразителното изкуство, социалните, стопанските и правните науки, както и в IT сектора. Поглед и към Шумен. Многопрофилната болница за активно лечение вече има свое място за молитви. Параклисът, който беше съграден в двора на лечебното заведение, ще носи името на лечителя Свети Пантелеймон. Идеята за молитвен дом там е стара, но едва сега се осъществява, при това с помощта на дарител. Параклисът беше транспортиран от Бургас, а с помощта на огромен кран беше поставен на специално подготвеният фундамент пред входа на Шуменската болница. За осъществяването на начинанието помогнал и дарител, пожелал анонимност. Слава Богу, осъществи се една така добра идея, която беше повдигната и от християни. И ние имахме предвид, така както е в големите градове, има параклиси към болниците. И не веднъж тук в Шумен са правени такива опити, още по времето на митрополит, покойния митрополит Кирил, нали? Но по една или друга причина не бяха осъществени, сега казваме слава Богу. Параклисът ще носи името на лечителя Свети Пантелеймон. В него ще бъде изграден и малък иконостас, в който ще присъстват образите както на храмовия светия, така и на Исус Христос и Божията майка. Отец Димитър посочи, че молитвеният дом е съграден най-вече за пациентите в болницата и за техните близки. Искрено се надявам, че тези, които търсят Бога и помощ от Него, ще имат тази възможност да се отбиват в този параклис и там да си кажат това, което е на сърцето им, на устните им, нали? Тази молитва, просба Бог да помага във всяко едно отношение и за телесното ни, и за душевното ни здраве. След съграждането на параклиса се очаква варненският и великопреславски митрополит Йоан да определи дата и параклисът да бъде осветен, за да започне да посреща миряни. Поглед и към културната сцена. Изложбата «Древноримски крепости и артефакти от трансграничния регион между България и Румъния» беше представена в Регионалния исторически музей в Русе днес. Основната цел на проекта е популяризирането и опазването на исторически и културно значимите римски археологически обекти. Експозицията представлява 3D макети на древноримски крепости по проект «Интерактивна визуализация на древноримското културно наследство в трансграничния регион между България и Румъния». В проекта си партнират Русенски университет Ангел Кънчев, Регионален исторически музей и Румънският музей за национална история и археология в Костанца. Директорът на Русенския културен институт, професор Николай Ненов, благодари на екипа, работил месеци наред по издирването и визуализацията на обектите и артефактите и отбеляза огромното значение на експозицията. Фокусът, разбира се, е римското наследство, а това наследство е изключително важно за всички нас в Европа. 3D цифровите модели на артефакти и крепости изобразяват обекти под долното течение на река Дунав с изключителна стойност и значение за региона. Те са историческо и културно наследство от една цяла епоха – древноримската. В резултат на много сериозен труд на 10-12 човека, както и на още 10-12 експерти от музеите, бяха направени много интересни и значими неща върху 16 обекта, 8 от България, 8 от Румъния. Миниатюрите, които бяха представени на конференцията в Русе, ще бъдат транспортирани до Костанца утре, където се очаква да бъдат представени пред румънската публика. На 22 октомври ще бъдат върнати в Министерство на културата в София, а крайната дестинация на експозицията е Русенският исторически музей. 90 таланти на възраст между 5 и 25 години от над 10 страни се събраха във Велико Търново на международния конкурс за млади изпълнители «Сребърна янтра». За първи път тази година конкурсът включваше категория «Пеещи семейства», в която се изявиха дуети, трия и квартети. Участниците показваха таланта си по време на двудневната конкурсна програма, а на третия ден се проведе и големият гала-концерт. Председател на международното жури отново беше Силвия Кацарова.
Престижният конкурс се проведе за 15-та поредна година и събра участници от 12 страни, сред които Румъния, Македония, Малта и Италия. За първи път участваха таланти от Босна и Херцеговина и Финландия, а надпреварата се провежда след предварителна селекция. 4 възрастови групи по 20 изпълнители са се явявали всяка година, но тъй като българските участници бяха твърде много заявили желание да се явят, ние си позволихме да пуснем малко повече в групите. С какво я обогатява музиката, сподели 14-годишната участничка Лилия Ангеличева. Пеенето ми дава най-вече възпитание и много опит. И в, когато попадаш в различни ситуации, ти вече знаеш как да се справяш и ти е по-лесно. В конкурса се представи и 13-годишната Алина от Финландия. Для меня это... За мен пеенето е настроение. Ако не се чувствам добре, започвам да пея и настроението ми се подобрява. Искам и на хората да им е леко на душата. През годините участниците в конкурса «Сребърна янтра» са се доказали в редица престижни формати и конкурси. Повечето от тях вече имат и успешна кариера. Най-известната победителка на песения конкурс е албанката Елхаида Дани, за която «Сребърна янтра» е само началото на успешната и музикална кариера. Днес тя е солистка в хора на прочутата парижка катедрала Света Богородица. Тази година гран-при отиде при италианката Русела Зитиело. Събуждане на българския дух и патриотизъм. Това са сред основните цели на първия комитски събор, който се състоя в русенското село Червена вода. Поводът беше годишнина от подвига на червеноводската чета. На срещата дойдоха стотици родолюбци, като голяма част от тях бяха облечени в народни носии. Събитието беше под егидата на областния управител на Русе. Целта на събитието е да представи максимално близо червеноводската чета, казват организаторите. Сред тях е Цветелин Радулов. Споделят, че се чувства изключително притеснен и отговорен, предвид факта, че трябва да представи събитията по автентичен начин, такива каквито са били преди повече от век. Сега ще направим една хайдушка клетва, такава каквато е била някога, след освещаването на знамето в църквата и да се опитаме да приобщиме ето всички тези хора, които виждате, към идеите и ценностите, които изповядваме. И ако се наложи, да умра, защото тъй иска страната ми. Това, че всички сме в носии от епохата, и на практика възстановяваме атмосферата от 1875 година, когато малцина луди глави от Червена вода са тръгнали да свалят турската власт. На практика въоръжени само с ентусиазма си. Смятам, че българското самосъзнание се пробужда все повече и повече в последните 10 години, каза областният управител Галин Григоров пред медиите. Доказателството за това е, че събора в Жеравна тази година надмина 20 и няколко хиляди души, които 3 дена бяха само с народни хайдушки носи. Нямаше телефони, нямаше нищо свързано с цивилизацията и хората доказаха, че могат да се върнат към най-добрите традиции от миналото. Фолклорни песни и танци, исторически възстановки, стрелба с лък и предно зареждащо се оръжие бяха само част от програмата на таз годишното честване на подвига на червеноводската чета, което се проведе за 9-ти пореден път. На градския стадион в Русе Дунав завърши при нулево равенство домакинството си на Пирин Благоевград в матч от 11-ти кръг на Първа лига. Дунавци могат да съжаляват най-много от крайния изход от срещата заради многобройните пропуски. Още в 9-та минута Божидар Васев имаше възможност да открие резултата, но след рикошет топката излезе в корнер. В 33-та минута пък Васил Шопов също пропусна шанс да отбележи след центриране на Бранимир Костадинов. 5 минути преди края на първата част Мирослав Будинов стреля с глава, но вратарят на гостите Благое Макенджиев спаси с помощта на напречната града.
След почивката играта се пренесе изцяло в половината на Пирин. В 50-та минута попадение на Васил Шопов беше отменено заради засада. Малко по-късно влезлият като резерва Бирсент Карагарен застраши вратата на благоевградския тим на два пъти, но стражът им спаси ударите отблизо. Благое Макенджиев се превърна и в играч на мача, а разочарованието от равенството в щаба на светло-сините не можеше да се скрие. Видяхте, имаме 4 чисти положения, една града ударихме, като не може да отбележим гол. Съжаление, няма как да победим. Добре играхме, имаме положения, задаваме ситуации, но просто за пореден път 4 положения, чисти и града. Липса на късмет ли е това? Те са съвкупности, много съвкупности, но и класичка. В нашия отбор не трябва до голяма степен от 5 положения не мога да отбележим гол. Значи има от всичко по-малко, и класа, и късмет, всичко има по-малко. Цял матч на една врата. Играеме, нищо не се получи. Много положения изпускаме всеки матч. Тежко е, че не мога да побеждаваме. Всеки от нас се чувства много, така да кажа, зле, но ще се дигнем. Затова сме колектив и ще се оправим и ще вземем от тази ситуация. Наставникът на Пирин Милен Радуканов изрази задоволство от резултата с оглед кадровите проблеми, пред които беше поставен по време на мача. На полувремето им казах на играчите, най-важното е да не се предават. Искам да се биете това, което направиха те до последната минута, и да загубиме, и каквото и да се случи, но искам да видя битка до последната минута и се радвам, че го направиха. Затова съм удовлетворен и съм доволен. Дунав е 12-ти в класирането с 9 точки, а с две повече на 11-та позиция са Пирин. Следващия матч за русенския тим е на 14 октомври, когато гостува на Славия в София. Ето и останалите резултати от този кръг. Локомотив Пловдив победи Септември София с 1-0. Матчът между Верея, Стара Загора и Славия завърши при равен резултат 1-1. Изненадващо, Етър Велико Търново направи равен 2-2 с лидера преди този кръг ЦСКА София. Ботев Пловдив пък победи с 4-2 при гостуването си на Витоша Бистрица. Матчът между Левски и Черно море завърши 1-0 за сините, а Лудогорец надигра Берое с 2-0. Матчът на разградчани срещу старозагорци беше и последният за 11-ти кръг, след който шампионите излязоха начело в класирането за първи път през този сезон. Марселиньо поведе Орлите към върха в първа лига с гол в 23-та минута. Опитният футболист се възползва от грешки в защитата на Берое. Така бразилецът записа рекорд, като се превърна в най-резултатният чужденец в родния ни елит с 57 попадения. В началото на второто полувреме Лукоки успя да се разпише във вратата на Берое, но попадението му не бе зачетено, тъй като преди да стреля футболистът игра с ръка. В 86-та минута обаче нападателят поправи грешката си и се разписа за крайното 2-0. Така лудогорци изместиха ЦСКА от челната позиция и вече са с актив от 27 точки, а червените имат само една по-малко. Армейците не успяха да победят в 9-ти пореден матч, тъй като печелившата им серия беше прекъсната от Етър във Велико Търново. След 99-минутна драма и пред пълни трибуни, срещата от 11-тия кръг на първенството завърши 2-2, като новакът в първа лига изненада с добрата си игра. Дори Фернандо Каранга не беше достатъчен, който на два пъти извеждаше гостите напред в 362-а минута, но първо Бадара успя да изравни, а към края на двубоя Рубен Пинто си отбеляза автогол. В 98-та минута на двубоя гостите можеха да стигнат до трето победно попадение, но стражът на домакините Христо Иванов направи невероятно спасяване, избивайки топката от долния си ляфъгъл след удар с глава на Рубен Пинто. Над 400 млади джудисти от 38 клуба от страната и чужбина се включиха в 15-тото издание на турнира Дунавска купа. Надпреварата се проведе в 2 дни, а младите състезатели на домакините от Локомотив Русе спечелиха 6 златни медала и се наредиха на трето отборно място заедно с участниците от клуб Десант Варна. Освен 6-те златни медала, русенските джудисти спечелиха още 6 сребърни и 8 бронзови. Участниците бяха момичета и момчета на възраст от 6 до 17 години, разделени в категории по килограми. При изключително висока конкуренция на тепихите в зала Дунав излязоха състезатели от водещи клубове от страната, както и от Румъния, Молдова, Украина и Македония.
На първо отборно място завърши тимът от Троян, Чавдар, следвани от Арена Спорт Пловдив. Това е най-мащабният формат на този турнир, организиран досега в Русе от известната фамилия Великови, баща и син, наследници на основоположника на този спорт в Русе, Валентин Петров. Това ни е целта, да могат децата да играят, да свикват, да си постигаме целите на турнира. Това са да популяризираме джудото, децата да свикват със спорта, да влизат, да се закърмят с него. Официални гости на турнира бяха носителят на 6-ти дан Борис Бошков, Илия Нетков, медалист от Олимпиадата в Москва 1980 година, и Алина Димитро, олимпийска шампионка от 2008 година и втора в Лондон през 2012. До година се навършва половин век от създаването на клуба по джудо и за турнира Дунавска купа се предвижда да бъдат поканени всички преминали през школата на Валентин Петров. Обмисля се и състезание за ветерани. На 17 ноември в Сливен пък е следващата надпревара за малките русенци. Европейската седмица на спорта в България беше отбелязана от 23 до 30 септември. Инициативата, която се проведе за трета поредна година, включва различни спортни игри и мероприятия в 9 града в страната, включително и в Русе. Общо 15 спортни събития белязаха седмицата, сред които спортна гимнастика, волейбол, футбол, бадминтон, тенис на маса, борба, баскетбол, бойни изкуства, лека атлетика, крос походът Русенско поломие и работническата спартакиада. Следват подробностите. Традиционният за русенци крос поход Русенско поломие стартира точно в 10 часа от село Красен. Маршрутът премина по поречието на Русенски лом и финишира до скалния манастир Свети Димитър Басърбовски. В него се включиха 250 ученици, студенти, семейства и пенсионери, като можеха да преминат покрай живописните скали и русенските забележителности индивидуално или в група. Първи финишира пловецът Манол Банев на 14 години, като избяга 8-километровото трасе за 38 минути. Секунди след него завърши и Даниел Генчев. И двамата са ученици в математическа гимназия Баба Тонка. Беше много приятно покрай лома. В свободното ми време с всякакви спортове обичам се занимавам. За първа година участвам и отскоро също така тренирам ориентиране. Маршрутът беше много приятен, а местността много хубаво и красиво. Много са красиви скалите и местността като цяло. Организаторите от Русенския университет и Дружество Академик раздадоха на първенците купи, награди и грамоти. На градския стадион и в спортен комплекс Ялта се проведе петата работническа спартакиада Русе 2017. В нея взеха участие 13 фирми и над 120 участника в 10 различни дисциплини – мини-футбол, плажен волейбол, лека атлетика и най-атрактивната – теглене на въже. За най-многобройно участие първото място и тази година заеха служителите на ВИК. А за най-много златни медали за пореден път най-високо на стълбичката стъпиха от пожарната. Този път беше възродена идеята за участие на цели семейства под мотото «Мама, татко и аз». В тази годишната работническа спартакиада участват 13 фирми. Общо като участници имаме над 120 участника в различните дисциплини и спортове, които всяка година провеждаме. Тази година за първи път проведохме и за деца лекоатлетически трибой, в което взеха над 50 участника, състезатели в три различни възрастови групи. Имаше представители от училище Иван Вазов, математическа гимназия, строителен техникум, Иван Вазов, европейските езици, за което искам да благодаря на преподавателите, които се умяха и направиха състезанието наистина страхотно за децата. Парични и предметни награди бяха осигурени от организатора на поредната работническа спартакиада в Русе, Синкарс, и автомобилният състезател Росен Даскалов, както и от спонсори. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова, приятна вечер и успешна нова седмица. Останете с програмата на TVN.